Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Туринг предизвикателство, тъй като много обичате тази поредица, ето че качвам и поредният епизод на нея. Преди да започвам обаче не забравяйте, че ако искате още пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Напомням ви, че стрим днес няма да има, а ще се видим утре в 16.00. Също така, ако искате да гласувате за някои от колите, линк ще може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Изгасва ми светлинката! Не, няма RGB! Аре запали ма! Кажи бе, мамо! Ама защо ще изсветлеят, знаеш, че е това... А защо не ги прив... Не, не, ти ми го набутваш като задължение! Аз не искам да го правя! Той монстър до простора не мога да стигна, а майка му дръхте да прибере. Ама сектора от извън е. Да, знам. Няма ли да му върнеш обаждането? Ало, да! Здрасти, Василий съм. Здрасти. Сия в тис? Сега ще снимаме тунинг. После? Какво тунинг ще снимате? На тунинг предизвикателство на GTA. Ми давай аз да снимам тогава. Ами айде ла. Добре, айде. А, не, не, и после трябва да се къпи, ужас. Какво мразиш да се къпеш ли, бе? Ами не, просто не ми се занимава, брат. Я съм като курсо. Няма проблем да се къпа, но ме мързи, защото ми отнема много време. Ама ще го направите си, само защото смърджа отвратително на потно, брат. Някои хора ще съжаляват след някой ден. За какво говориш пак ти? Някои хора ще съжаляват. Да. За кое ще съжаляват? Е, сети се? О, не. Аз не се сещам за какво освен за... Не! Не! Казвам се, това го кътваш. Кътваш го! Кътваш го! Кога си пуснал да снимаш, бе, говори? Ами аз снимам от много време. А ти не си спирал запис от... От как съм в разговора? Майната ти. И за двата клипа имам страхотно начало. Едно с монстър и едно с котцето. Само че дето котцето ще го изрежа, че не е тренирала, просто в смърди. Не! Че ти бъв кален? С костюма... Да, тези смъкни, моля те мъкни, снимаме бе, да ще го качим. Абе, ти чуваш ли? Излез! Нарочно ли го правиш? Мерките иска да прибереш дрехи. Нали не се чуваше нищо? Не знам. Добър вечер! Вечер? Той е сутрин за нас. Аз станах преди 2 часа. Какво? Викам, че станах преди 2 часа, за мен си е сутрин. Колко си сладък на тая снимка? Чакай си я запазвам. Не! Не! Готово. Аз ги свалих всичките. Аз верно пратих 3! Я да видиме. Пожелавам успех, късмет. Патка! Айде, върти ме! Това ще спечели ме? Не, аз не искам да спечели тая кола, имам. То всичките коли ги имаш. Имам ги. Аз предпочитам тениска. Неща! Неща пари! Не. Тия пари бяха необходими на монстъра. Чакай, сега, дай да аз да върта. Усещам пари. Усещам много, много пари. Аз усещам тениска. Не, усещам RP. Аз усещам дискаунт! RP, дискаунт или тениска? А, не. Има нужда, погледни го как се облекал. За генерал Монстърус! Чакай да спра колелото, Кола! Майко! Аз поминали попад спечелих кола, само коли ли ще ми трупате, бе? Срушат ми гаражите вече. Браво, Монстърус спечели кола. Той спечели SC1. Да бях въртял аз, бе, брат! Не, бе! Тази кола никак не ми харесва. Продай, бе. А типа не може да я продадеш. А, не може. Дрехи, брат! Тениска! Тениска, честито! Правили сме го на палето. Всякъде сме го. Знаете ли сме го правили навсякъде? Нека да започнем тук от казиното. От паркинга на казиното? Да. Аз си намерих доминатор. Трябва да взема нещо супер ефтино за тунинг. Ето това. Няма никакви кастомизации. Перфектно е за мен. Монстъра се е предал. Ама снимаме и не сме на стрим. Молате, молате.
Внимай какво ще кажеш. Поздрави на мама. Мамо, поздрави от Урла, ако чуваш там на балкона. Поздрави от мен, стрим сме. Страт ме, куки! Гледа, разгазиха ме! Не. Тук си брал лайката. Идвате ли на Лос-Антос, къстам си? Аз се се аз. Колко е грозно, как успях, бе. О, аз нямам пари да... О, честито. Аз съм готов с кустомизацията. Свършиха му парите на тоя. Я, не преди бабко ти, ако обичаш. Не, не. Гад. Сети се с капус. Жминатор, че. Сега ще го направя с много-много различни цветове, човек. Аз не знам да имам доминатор. Ще хвърлим доста пари. Ууу, това е готино. Спирачки. Бъмпърче задължително. Отзад също. Така. Двигателът на Макс. Само един ауспух, вау. Грил. Не, този тук ми харесва повече. Карбон или не, по-скоро не. Светлини, айде. Неони ще сложа още сега, защото знам какви ще ми трябват и ще бъдат... Ето такива. Застраховка задължително, за да не ни заболи после сърцето. Опа. И време да пребоядисаме. Така. Това е основният цвят. И вторият. А! Мамо! Златне! Моята клаш се казва Бялата бомбонка. Какво ми е интересно, какво си избрал? Бяла и синя 100%. Не. Бяло, бяло и червено. Не. Бяло и жълто. Да ще видиш, бе! Бяло и черно ли? Не. Е, бяло с друго не си. Добре, стига, стига, нека да бъде изненада, бе. Изненада ще. Изненада? Така, сваляме максимално надолу. Така е, добре. Е, успя да си плата за застраховката. Турбо и тебе те слагам в колата. Къде без мен? Добре, прозорци. Само да има, само да махна логото. Как мога да го махна? А, махна го. Е, като отцъкнеш пак върху него. Так, тази кола толкова дебела моята. Ро! Какво викаш, монстре? Честито, последно място, аз съм последен. Що е? Нямам пари, дето ни гон колата, как ме разбрах? Кожих и един оранжев цвят и нямах пари за нищо друго. Това е направил като... Нямах пари нито да сложа къстъм тайлс, нито нищо, аз сложих безплатни хромирани джанти. Брат, а така, удари ми я. Не! Имаше си откъде да минеш, бе, простак! Нямам бариера при моя... Удра ми го! Аз нямам бариера. Удра ми го! Ще го оправиш, ще имаш пари. Мимо, нашиваме, брат! А, така, мерси, че ми потруши колата и ми остави тука. Аз съм я потрушил, извинявай, че спрях на едно място и бот ме бусна отзад. Монстър е. Кажи. Не. Нищо ви няма на класите, виж колко е прекрасно. Не, няма ми покажи го. Нямам пари и без това. Нищо не си личи, че съм я ударил. Няма команди в синглплеера, ласе. Не, бе. Виждаш ли този големия ритник? Как ми е огърнала предницата? А, така ли?
Гледай, сега изгоря лампата заради теб! Хайде. Е, така си я паркирам. Е, турбозлатна маймунка си сложил. Аз дори няма се оправя. Чай да светна фаровете. Найс. Е, ел как паркира като арабин в пустиня, ей. Кой бе? Ти кой? Аз съм арабин в Лос-Сантос. Аз дори няма да се опитам да си светна в фаровете, човек. Ей, турбо си сложил къстъм фарове червени, бе. А ти що не си сложи, сложи розови? Защото не се сетих. Започваме с колата на коцто. Отваряй ба... така... Мали! Това отстрани на двигател е готино. Естествено с... може би най-доброто лива и все пак това е футо. Онази моя така известна хентайска кола, която направих. Така, следва моята. Розовото с бяло доминаторче. Много исках така да си го направя. Чайте да отворя врати всичко. Така. Опа. Нищо впечатляващо под капака. И вътре така, като цяло повече на цвят и на външен вид. Турбо, давай твоята. Под капака при тебе има само едно нещо, което нямам идея какво е, но ме кефи. Фаровете, да видя. Фаровете са ти най-бруталното нещо. Отпред номера няма да коментирам. Аз се опитвах да кое, си го направя. Кое не знаеш какво е, бе? Е, това черното, какво е? Е, това ти е турбината. А-а-а. И то не е една, две са. Да, да, виждам, че са две. Еми, това са ти турбините, бе. Битурбо. И ти си третия за щастие. Три турбини? Така. Багажника горе-долу. И... вътре погледна ли? Вътре, да, вътре, добре. Монстър е... Наравно. Значи добре, я погледни какво е вътре. Било добре. Е, добре, да, става. Не е добре, да. Прекрасно. Прекрасно е. Прекрасно е, добре, прекрасно е. Да, така. Да. Прекрасно е, да, и... точно така. Къде да хора да повърна? Забрави да пропуснеш, забрави да пропуснеш отзад ауспусите, червения камп на гумите. Ооо. Да, да. Да, да, виж интеркулера отдолу, куките за тегляне. Крейсинг. Добре, добре. Що не бе, затвори тая врата? Аз кажа малко за моята кола. Така, както виждаш, сложих най-ефтиния оранжев матов цвят. Същия матов цвят, защото беше второто най-ефтино. Безплатни гуми и това е. Точно ме бие, бе! Точно ме бие, бе! Какво съм ти направил, бе? Ти нормален ли си? Така, както виждаш тук, можеш да видиш, че този има синя табелка. Регистрационен номер искам да кажа. VAP ID, което значи, че е Ford, което го прави абсолютен буклук. И да. О, брат, каква е та китайска кола от тебе? Те такава имаше ремарки, ама го загубих по пътя някъде. Аз ти казвам, твоята, освен отзад да напълним багажника с вода и за вана, за друго, не знам за какво мога да се ползва. Вътре, ако изпиеш към 10 бутилки, ще мога да се мандръсат навсякъде. Така. Та е много добра за това. Ми хора, това са 4-те коли, знаете, линк ще има долу в описанието, догласувате. И на това се щупи капака даже. Ефтиния бакулк. Той дали си е платил за страховка? Не знам. Аз мисля, че не. Дай да проверим. Не, дадах всичките пари. Всички пари си дадах. Дай да проверим. Дадах си всички пари за това. Монстър, изкушаваш ме. Вижте къде отиват всичките пари на монстъра. Дори не бях аз! Дори не бях аз! Обаче аз единствено оцелях. Така че аз печеля, защото съм единствено и последен жив. Чакай да им събера паричките. Събрах на този. Събрах на тези двамата. Еми, Джиджи. Не, аз се махам. Ама искаш си парите, бе. А, за какво си ти парите? А, за какво си имам 600... 303 пари, а. 303 долара. Добре. Което му подсеща, че моите 2 милиона трябва да взема да ги скатая в банката в някой момент. Това мога да го направя от телефона. Money and Services. Къде са парите? Maze Bank. Първо ги обрай, естествено, да го убиеш. Айде, събрахме моите парички. А, виж, това му помагат! Умрял е! Разкарайте се! Абе, Васе, я... Я, Васе, мен. Иде.
Ева тук. Вие къде сте, бе? Разхождаме се. Какво? Ева. Къде сте, бе? Тук. Караме към рейстрака. Да, ето тук, ела. Ама трудно ще се опита да ни гледа отгоре. Той е в момента върху пентхауса. Кой ти каза? Не е вярно, няма такова нещо. Айде, приятно. Той къде отиде, бе? Къде отидохте, бе? Това ми се случва често! Да му се не види! Комета се хвърля от покрива! И така, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Бай-бай!